Гад! Ей, давай! Стоп! Моля там, бе! Това не е супръг! Не, това не е първи! Да, я, коля! Нека да те зрители в главата ли бе? И там седи, седи бе! Как да зрители, момче? Абе, ти повтори и там на Първалов него да му обяснява! Ти аз с Аки ще го гледам. Идей на Първалов, един бухтьор тук, един бухтьор там! Аз как му се дишне? Е така, вай, оп! Така е, Он обратно трябва да му каже. Десна, лева. Он е левичар. Айде, треньорите са готови? Айде, дай го чека, бе! Абе, какво ти кажах, бе? Абе, главата, Втори рунд за Първалов. Дай го ръка! Така, още един път! Добре ли си? Чекай да питаме съдята за кой е рундо. За кой е за двата рунда? Как са рундовете съдя? 1 на 1. 1 на 1. Айде, 1 на 1. Решаващо рунд. Решавайте следен рунд. рунда, бе! 12 рунда по 2 минути. Не, до третия рунд го няма сниман, така че 1 на 1. Третия рунд равен. Защо не го снимаваме? Моля гостите да станат. Така, поздравейте, пнете ръцете, поздравейте. Айде, айде! Файт! Удри! Напред, бе! Изяви го! Това Първалов къде ще стане? Той е калан, бе! Стоп! Къде по-дал тук сюда? Съдята за кой е рундо? Не, той че рундо. Ударя главата, ти що правиш, бе? Ударя главата, почва! Ване, защото ли не имаш кръв днес коси? Няма сега ще Той има ръкавиците, Айде! Десната, Ване, десната. Дай бървака! Така. Браво! Дай! Левото! Той маскът му комета. Дай! Десната. Той е последен рунд от 5 минути клип става. Почивайте малко, после пак. Съдята за кой е рундо? Още не е свършил. Добре. И двата треньора, един преди състезател от другия, бе. И двата треньора преди състезател. Как е? Добре. Другия състезател как е, бе? Супер. Айде. Треньор. Къде на катетите на сад ти го удар? Я е един циганин. Бъдеш курен циганин. Починай? Изящо е последния рунд. Следния рунд, айде! Ето, дай! Динозавър, дай! Динозавър! Сега се да гледайте малко. Айде! По-технично, по-технично! Първалов, дай! Ей! Дай!
на Ванки да му отнема точка. Обрей го удари. Чекай, още не е пърчу рунди, давай. Моля! Айде, бица! Айде! Файт! Абе няма дет да не бели не да има, бе. Айде, опрем го. Ръцете горе ги дръжте. Опрем го главата. Богдан, дръпни го там, Богдан. Дръпни го там. Назад, назад. Абе, само средата, бе. Айде, бе, айде! Айде! Това колко рунда има? Последен е то, кой е последен, давай. Още не е свършил. Той е последно рунда. Има запис на телефона. Ей! Боксорът си изморели! Браво, моля. До отказване игра! Оп, назад, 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 назад. Давай още малко, давай. Още 2 часа. Още колко рунди има? Давай. Он пита, бе. Давай, море! Давай, Ще дисквалифицирам. последен, давай. Той е рундо тече, той е последно рундо. 10 секунди, ма, айде 10 секунди! 10 секунди, дай! 10 секунди, Стига, стига. Ай! Вижте! Нашата машина има! Дайте ръцете. Първо бе! И сега съдята ще реши. Айде, господин съдия. В мача. Съдия Шумаров. Вие пари по-близко да ви снимам тук всички. Ай, победител. Силван Трапок.